Първият ни гост тази сутрин в студиото е Прошко Прошков, член на Националния съвет на Движение България на гражданите. Добро утро, господин Прошков. Здравейте. Предполагам, че с интерес следи това, което се случва в дясно, особено в СДС. Какъв е вашият коментар? Това ли е края на автентичното СДС, което така изведе България от комунизма към демократичната система? Следа не толкова с интерес, колкото с огорчение, тъй като аз самия казах своите аргументи преди няколко месеца, когато напуснах Демократия силна България, и няма да ги повтарям, няма да задълбавам. Най-тъжното в това, което се случва в момента е, че покрай унижението на демократите, чрез тяхното представителство в парламента в момента и унижението на демократите през партиите, които ги представляваха до сега, се гарнира и с една доза подронване на авторитети. Не е добре да се подронват авторитети, в които са вярвали толкова много хора, толкова години, да се хвърлят лични нападки, да има цялото това нещо, заради което десните хора, демократично мислите хора се отдръпнаха. Това е най-тъжната констатация в случая. Някак си грешките започнаха много отдавна. Грешките започнаха с това, не можеш да легитимираш с действие или бездействие човек като господин Борисов като десен. Това беше голямата грешка. И този фалш, който в момента представлява ГЕРБ, като представителство уж на десните хора в България, не е без помощта и на усилията, в кавички, на, за жалост, тази част от политическото пространство. В крайна сметка, не можеш 2009 година да казваш, че държиш златния ключ от управлението. От кое управление? От това, което е като все едно държиш златния ключ от автомобил, който е тръгнал към пропаста с безумец зад волана. И радиото, всичкото отгоре е на края на скалата и само жужи. Това е ситуацията. Какъв ключ, за какво става дума? И в този смисъл, това, което трябва да направи българската политическа система, е да се очисти от всичките негативи в последните години, свързани с деноминирането на голямата идея, на голямата кауза, дясната кауза, СДС като символ, не като партия, и превръщането в инструмент за оцеляване на политици. Не бива да е така. Не бива да е така. Необходим е рестарт. И аз и младите хора, които се присъединиха също така към Движение България на гражданите, виждаме възможност за рестарт, да започнем на чисто и на честно с десния избирател. И ако ние съзнаваме едно, ако Движение България на гражданите постъпи както постъпваха до сега всички, с този разочарован демократ, с който се подиграва този български гражданин 20 години, до голяма степен, ще отида в небитието. Това се осъзнава. Старите грешки не трябва да се повтарят. Затова заявихме никакви коалиции. Нито с ГЕРБ, нито с БСП, нито с ДПС. Това е новата тройна коалиция. Тя е зад завесата. Предната е много критикувана, но тя беше явна. Тази е скрита. Тя е коалицията, която е зад Марковска. Това е коалицията, която с бездействие, с отсъствие от залата на опозиция, прие закона за горите, срещу който хората протестираха. Това нещо е легитимирано през ГЕРБ. ГЕРБ е унищожител на политическата система в момента. Добре, как се управлява при положение, че не се правят коалиции, господин Прошков? Нали? Идеята на всяка партия, на всеки политик е да влезе в управлението на държавата. Иначе за какво е в политиката? Зависи как влизаш в управлението. Но как се управлява при положение, че ако говорим съвсем реално, Движение България на гражданите няма как да спечели пълно мнозинство в следващия парламент, или поне на този етап нещата са такива? Поне на този етап е нещо, с което мога да се съглася, вероятно. Тъй като аз и колегите от движението, ние не сме хора, които гледаме единствено и само някакви чиселца и пресмятаме. Най-хубавото на тази политически проект, на тази идея е следното. Не се интересуваме, наистина не се интересуваме в момента от прогнозите. Ние не сме оцеляващи, ние растем всеки ден именно заради това. Застани честно, застани срещу всички тези, които ще те обругаят дори и теб като политик, защото всеки един минава под общия знаменател на подменената фасадната демокрация в последните години. Застани, говори с хората, ние го правим ежедневно. Това е единственият политически проект, който расте в момента и като численост, и като натрупване на експертиза и на идеи в него. И това ти е лечението. Когато аз се явих на избори за пръв път през 2007 година, никой не ми даваше повече от 6-то място. Аз ги спечелих тогава. Верно в по-малък мащаб. Това е вярата, разговор с хора, бъди честен. Това е рецептата. Всичко останало те деноминира като някакъв оцеляващ. Повечето от хората, с които работи, с това се гордея, са хора, които имат алтернатива извън политиката. И всъщност, ние тук сме изправени пред базов проблем. Съсипани са основни институции,
За жалост ГЕРБ докараха и конституционна криза. Всичко, което правят като слон в стъкларски магазин. БСП не е опозиция в никакъв случай. Изключително добро партньорство по ключови въпроси. Опошлиха Конституционен съд, опошлиха Висш съдебен съвет, ще направят това и с процедурата за избор на главен прокурор. Това влияние, това политическо вмешателство в работата на независими органи, като съдебната система, работата на медиите, работата на неправителствените организации е недопустимо и това ще бъде, наказанието ще следва през лятото до година. Гражданите на България очевидно имат в себе си протести. Той не е площаден протест този път. Това е протест, който може да видите на тези, които са вкъщи, стоят пред компютъра си и се чудят защо фалира малката ми и средна фирма, какво да правя утре, как да сложа детето си в детска градина. Тук възниква един така дългосрочен въпрос за дясното. Защо така се случва последните 20 години? Нормално ли изобщо това? Дясното непрекъснато се фрагментира. Едни субекти се появяват там политически, други изчезват, докато лявото в България като че ли стои постоянно. Хората, които се отцепиха от БСП през тези години, не успяха да направят някакви значими политически партии. Освен ГЕРБ. Смятате, че ГЕРБ стои вляво ли? Очевидно, като гледате политиката, в крайна сметка ГЕРБ и БСП са две страни на една и съща монета. Едните държаха, прост пример, който е актуален в момента. Едните години наред държат в абсолютна тайна от нас какво представлява проекта за АЕЦ Белене. Абсолютно. Нито знаем цена, нито знаем срокове, нито знаем кой ще е инвеститор, нито дали има сеизмологичен риск, нито оценка на въздействие на околната среда. Другите подписват Южен поток без да знаем колко години, т.е. слушаме огромни лъжи, ще взимаме транзитни такси, ще даваме пенсии и ще строим стадиони. Такива нелепи твърдения на господин Борисов трябва да бъдат опровергавани мигновенно, защото първо България няма да взима минимум 15 години нито лев транзитна такса. Да не говорим, че ако проектът се окаже още по-раздут като бюджет, защото той се раздува непрекъснато, а раздуването му потъва в джобовете на комисионерите около Газпром Експорт, около близки до властта фирми в момента. И ни казват, вие ще имате пенсии и стадиони. Нищо няма да имаме. По-скоро дълги години ние имаме само един единствен и ще имаме един единствен източник на енергия. Не знаем защо е толкова цената на този проект и колко ще се надуе. Не знаем дали са договорени клаузите, транзитирай или плащай. Не знаем нищо в този момент и те искат от нас мнение и заедно работят прекрасно и по този референдум, който ние не случайно от Движение България на гражданите бойкотира. Ние, които сме за гражданското участие в демократичния процес, казваме следното. Това е фарс. Закона за референдумите като цяло, първо е самия той е фарс. Той е писан от БСП и за БСП да си правят политически пиар. Той умело беше усвоен, доколко умело ще видим, от ГЕРБ, защото те и двете партии са на една и съща позиция в момента. Това е малко парадоксално, господин Прошков. България на гражданите не иска да призовава за бойкот на референдум. Ви казвам, че не е парадоксално. Парадоксалното в парадоксална ситуация е нормално. На принципа на двойното отрицание. В тази кал, ако плуваш също течението, е нормално. Ако се пуснеш по него и плацикаш щастливо, както Борисов плацика в геола, наречен Белене от щастие, тогава ти не си нормален. Нормалното е да си против нещата в момента. Парадоксално е, да. Референдума е един от начините за участие на гражданите в властта. Не бива първия още да бъде опорочен. Ние затова казваме, че той трябва да бъде бойкотиран. Ние бяхме, между другото, от малкото, част от Движение България на гражданите, в качеството на граждани, пуснахме жалби до ЦИК във връзка с провеждането на самия референдум, който има редица ограничителни правила за достъп на гражданите до дебата около референдума, защото ЦИК почна да си дописва правомощия, да измисля някакви нови неща извън закона, да си фантазира и така нататък. Ние направихме каквото беше по нашите сили, пуснахме тази жалба, тя в момента ще влезе на ниво градски съдилища, срещу начина на провеждане, за да улесним тези, които искат все пак, като граждански и инициативни комитети, се заявят. Но като граждани, всеки един да участва в този фарс. Този фарс е направен за следното. Първо, да си правят политическа кампания БСП и ГЕРБ около това нещо. Второ, тъй като всички знаем, че референдума няма да успее като численост, да се докаже на българите, че не е смислено въобще да се гласува, че тяхния глас няма никакво значение. За да може на лято, когато ще е истинския референдум, истинската оценка, хората да останат вкъщи и да не отидат да гласуват. А когато не гласуват масово, да влезат в сила чувалите, които се разнасят от народни представители, да влезат в сила измамите в изборите, които измами са толкова по-силни, колкото по-малко от нас стоят да гласуват. Говорите много, така, аргументите ви звучат много като тези на Демократи за силна България и част от Съюза на демократичните сили, които започнаха подписка срещу референдума за ядрената енергетика.
Имате ли Там някакви близки позиции? Участват се инициативни комитети. Нормално е да имаш близки позиции. Аз лично, за себе си, нямам нито една позиция, която да е различна от предна в годините назад, както се занимавам с политика. Когато виждам, че обаче моята кауза трябва да бъде нещо повече от това да оцелявам, аз казвам следното. Нека да започнем от начало. Нека никой десен човек не трябва да бъде прокуждан по никакъв начин. Всички те имат нужда от представителство. И тук основният ключ е честността. И да рискуваш. Да рискуваш. Не е важно дали ще управляваш. Можеш и да не управляваш, обаче, когато си последователен, ще дойде и твой момент да покажеш какво можеш. Когато обаче си ту ключ към управлението, ту опозиция, ту си се въздържал, ту не знаеш как да реагираш на някаква ситуация, защото си въртелив, тогава биваш наказван. Нямаме право повече на такова лицемерие. Нека да уточним още малко вашата позиция по Южен поток. Казвате, че няма да взимат транзитни такси, но все пак България няма да вложи нито лев. Не е ли нормално, когато не влагаш нищо и да не получаваш нищо за определен период от време? Така е, но от една страна не са ясни параметрите дали са наистина 15 години. Може да се окажат много повече, тъй като е договорена някаква норма на възвръщаемост, но цената е много висока. И вижте защо е висока. Защо не се обяви международен конкурс? Ние бяхме първите в Движението България на гражданите, които зададоха 17 въпроса към премиера. Не получихме нито един отговор. Там питахме. Защо няма международен конкурс за идеен проект? Защото оттам тръгва първоначалните оценки за цената. Защо няма оценка на въздействие на околната среда? Как, ако обичате, го изчислихте, че ще струва толкова, след като първо има зони в Черно море, през които този газопровод минава и са защитени и не знаем дали може да мине оттам. Има зони на Натура в България, откъде трябва да мине трасето. Това оскъпява и ние не знаем докъде ще стигне сметката. Как така трасето в България е 1/5 от цената на целия проект, разстоянието е далеч под 1/5. Защо Южен поток се оказва доста по-скъп за строеж от Северен поток? Защото в крайна сметка трябва да разберат българските граждани едно единствено много просто нещо. От това колко години ние няма да получаваме транзитни такси, губим ние, губи нашия бюджет, губи нашето благосъстояние. От друга страна, толкова по-добре е за самите подизпълнители на проекта, тия, които ще вземат парите, толкова по-зле, между другото, става и за самия Булгаргаз, който на фона на радостта от либерализацията на пазара, възможността на Газпром през своите посредници да доставя директно газ за България, ще постави Булгаргаз в много трудна ситуация, защото от гледна точка на Русия, именно Булгаргаз е посредник. И в момента той също така ще има проблеми. А също така, цената на парното. Нека да кажа нещо категорично. Цената на парното я падне, я не падне, по-скоро няма. И никога няма да е с 20%, както е цената на газа. Най-много 5, чувам сега, 5, 5,5, 6. Но като знаем практиката... Председателят на енергийния регулатор дори 7,5. Да видим, защото ние не договорихме най-важното. България беше ключов елемент от Южен поток. На мястото на Борисов, ако имаш, как се казва, дупе, договаряш следното. Не може цената на газа да се определя от формула, зависеща от нефтени деривати. Нефтените деривати ще расте цената им. Няма логика. Трябваше да я договорим да бъде обвързана с свободния пазар, спотовите пазари на газ, както доставят норвежката газова компания, както доставят вече други газови компании. Европейския съюз иска това и от Газпром, и ние като член на Европейския съюз може да го договорим. Това ще да е добре за нас, добре и за нашите партньори. Добре, няма такава политика, за жалост. Добре, благодаря ви. Критики от България на гражданите към управляващите от ГЕРБ. Прошко, студиото на денят започва. Сега минаваме към новините.